Здравей, Нели! Здрасти, Камене! Ти си моя племенница, рядко явление роднини да се срещнат в Девин. Така е! Васко, приятелю, здравей! Добре дошъл в Девин. Ще разкажеш после как се случи всичко и ти ще допълниш. Нели, твой ред е, разказвай защо се виждаме в Девин. Ами, първо да Камене да се видим след толкова дълги години. В принцип е моето коляно, което контузих и те потърсих. В принцип знам от майка ми и тя е идвала 3 семинара подред при теб за потуфванията, за лекуванията с потуфване и така нататък. Но когато паднах, се сетих, не знам защо, първо за теб се сетих. Не се сетих за болница, се сетих за теб и си викам, Камен ще ми помогне. И ти се обадих тогава. И научих за семинара, който ще се състои. Записах се веднага. Това беше преди седмица, не така, далече така. Във времето. Да. И реших, че трябва да дойда и да видя какво е смисъл. Докато не дойдеш, всички могат да ти разказват, много неща могат да ти кажат. Поне аз от майка ми и от брат ми съм чула много неща. Да. Но докато не дойдеш и не го изпиташ, не е същото някой да ти разказва. Да. Това е уникална техника, с която аз се подобрих точно за един ден. Аз не можех да ходя, не можех да слизам по събите. Слизах така куцук-куцук. Точно един ден ми трябваше вече да почна да слизам с двата крака по стълбите. Просто и се работи в екип, което е прекрасно, чудесно е. Всички заедно работим. Хората са страхотни. Уникални са всички. Приятели. Приятели завинаги предполагам, че ще останем. Басейните, в които се затопляме допълнително, уникално. Няма такова нещо. Аз такова нещо не съм, никога не съм ходила. И в момента сме в топлия басейн. Страхотно. Чувстваш се уникално. И пак казвам, няма как. Трябва да дойдат, който иска да дойде на място. За да го усети това нещо. Но проблемите се премахват. Болката изчезва на първия ден. Ако имаш някакви такива травми, веднага отшумява. За отрицателно време, нов човек си. Днес съм минала, мисля, че хронометъра, нали, ми отчете, краткомера 7 км. По екопътеката. Така че това е доказателство, че аз си тръгвам нова. Чудесно. Благодарско. Васко, приятелю, какво ще добавиш ти? Здравейте на всички. Искам да кажа, че аз за пръв път посещавам такъв семинар с моята съпруга. Заедно сме дошли от София. Така, мога да кажа, че за 3 дни сме тука. Чувстваме се много добре. Много свежи, отпочинали. Мога да кажа едно... Градът е много хубав, има екопътеки. Човек може да се разходи. Прекрасен хотел. Има минерални басейни с силици, които са много лечебни. Който иска да си подобри здравословното състояние, може да заповяда. Може да се запознае с Камен Филипов. Да му покаже техниката Пайда Ладжин с потупване, след това може сам да практикува. Мисля, че почти всички хора имат здравословни проблеми. И аз съм такъв, мислех, че съм физически добре, здрав, обаче след първата разходка се оказа, че ми е доста тежичко, така че имам нужда и аз от раздвижване, от спортуване. Да се подобри състоянието на сърцето, кръвообращение и така нататък. Ми, добре, благодаря ви и... И до следващия семинар. Чувстваме се по-здрави. Супер. Ще разкажем на всички наши приятели и роднини какви чудеса се случват тук. Който иска да вярва, който не. Мисля, че ще се наложи след време всички да търсят... Да повярват. Такава лечебна сила, дано не е късно. Да повярват. Трябва да повярват. Първо трябва да повярват и тогава вече да дойдат. Наистина резултати има трябва на 100%. Трябва търпение и желание. Не става всичко за един ден. Не става. Аз съм сигурна. За
зависи от състоянието на човека. Точно, да, точно. Ако си много моето закъсал... не беше много добре, но пък за един ден се случиха неща. Два. Максимум. Благодаря. И аз много ви благодаря. Няма защо. Благодаря на моите прекрасни родители.